в детските градини в Генерал Тошево са доставени месо, кайма и колбаси без ветеринарно-медицински свидетелства. Продуктите са на варненската фирма братя Стефанови. Същото се е случило и в столовете на служба социален патронаж в общината. След проверка на ветеринарни и санитарни инспектори от Добрич бяха иззети всички налични количества месо и колбаси. В понеделник те ще бъдат унищожени. 40 кг свинско месо, повече от 450 кг кайма, 160 кг колбаси са изконсумирани без да имат необходимия сертификат. Фирмата братя Стефанови ООД е избрана чрез обществена поръчка от общината преди около година. От месец ноември обаче колбасарницата във Варна е спряна от санитарните власти. Въпреки това е продължила да работи нелегално. Месо с неясен произход е консумирано от социално слаби граждани и от над 500 деца в детските градини. Почти всеки ден консумация има на месо. Ако супичката е постна, основното ястие е с месо или обратно, понякога и двете са с месо. Така стараем се да поддържаме една питателно едно меню, което да позволява растеж. Много неща могат да се случат, много болести могат да бъдат пренесени от продукти, които не са проверени, не подлежат на контрол никакъв. Според санитарните власти, отговорността за избора на фирмата и за липсата на задължителната документация е на заместник кмета на община Генерал Тошево Георги Георгиев. В града се говори, че въпросната фирма е на негови братовчеди. Всички налични количества в социалните заведения днес бяха запечатани. Въпреки че заместник кмета на община Генерал Тошево господин Георгиев отказа да приеме и да подпише наказателния акт, той ще бъде предвижен по закона за наказателно-административната отговорност. Глобата, която ще му бъде наложена, е между 500 и 1000 лева.